Като ти кажа детска площадка и какво си представяш? Според теб какво съдържа една детска площадка? Какво има на нея? Люпи, пързалки, катерушки. Да. А други още нещо може да има? Беседки. И беседки. Добре. Хайде сега представи си, затвори очи. И се представи, че за твой рожден ден ти подаряват най-прекрасната детска площадка на света. Такава, за каквато си мечтаеш да имаш. Представи си, какви неща има там. Те са само за теб. Това е твой подарък за рождения ден. Как изглеждат? С какъв цвят са? От какво са направени? Колко са големи? Какво правиш на тях? Опитай се да се представиш колкото може повече неща, защото това е твоята детска площадка. Тя е само твоя. Какви неща има? Катерушка, люлка и парзалка. Катерушка, люлка и парзалка. Добре. От какво е направена катерушката? Как изглежда тя? Като ния навънка. Като ние във вашата детска градина? Да. Като коя от двете? Тази, която е като мощче или тази, която е зелена и е по-висока? Та, зелената. Та е зелената. И е направена от какъв материал? Метал. От метал. Добре, а твоята катерушка каква е? С какъв цвят е боядисана тя? Син. Син. А какво синьо? Тъмно синьо или светло синьо? Светло. Светло синьо. Добре. А пък люлката, как изглежда? С колко седалки е? Две. С две седалки? Да. Добре. Как изглеждат тези две седалки? Всяка от тях по-отделно ли е? Или са две залепени една за друга? Как си я представиш? По-отделно. По-отделно са. Добре. А защо трябва да е с две седалки? За да може да върнеш като повече деца. Ма тя е само твоя. Значи ти искаш на твоята детска площадка да има и други деца. Да. Ага. А кого ще поканиш на твоята детска площадка? Приятелки. Приятелките ти. Добре. А защо искаш да ги поканиш? Защо не искаш да си сама? Защото ми е скучно. Скучно, като си сама? Да. А като си с другите? Не е по-приятно. Приятно е, весело е. Това ли е причината да искаш да има други деца на детската площадка? Да. Да се забавлявате? Да. Ня си представи, ако се затвориш очите, ня си представи, че за рождения ден ти подаряват най-хубавата детска площадка с най-хубавите неща. Каквото си поискаш. Какви неща искаш да ти подарят на тебе на твоята детска площадка? За какво си мечтаеш? Какво искаш да има там? Питай се да си представиш как изглежда твоята детска площадка. Какви неща има? С какъв цвят са? Колко са големи? Много са големи. Добре, а какви са? Какво има там? Дървета, храсти, трева и цветя. Представям си площад, където има такъв лоз, дето като се хваниш, се завърташ и той да хвърля на някаква си там на трамплин. От този трамплин отиваш на колела, после отиваш в друга страна. После хващаш длака и завръщаш, добавлява се на въртележките на панаира и си прибираш. А парзалките какви са? Такива деца пускаш по тях, двойни. Двойни? Да. За двама? Да. Ага, добре. А от какво са направени тия неща? От желязо, от пластмаса и има и малко трева. Това, по което се пускаш, то от какво е направено?
отделява, за да не може, когато има много деца, да не се щупи. А, да е много здраво. Добре, и каза, че има и малко трева. Да. А иначе дали наоколо на тази детска площадка има други някакви растения? Да, има ириси, маргаритки и лалета. Има храсти, деца в редица. А, в редица. Добре. Чудесно. И с кого си там? Там съм с мама и с Наталка. А Наталка е? Най-най-най-добрата ми приятелка. Най-добрата ти приятелка. Да. Тя от тази детска година ли? Да. И от вашата група? Да. Ага, ясно. И какво правите там? Ами, играем си и сега сме в влакчето, така си представям. Така ли? Да. Ага. Добре. Какви са цветовете на тази детска площадка? Има какви цветове са направени отделните неща на нея? Влакчето е червено, с отпред има такова жълто с едно, че е огън, а пък отзад има динозавър. А, нарисуван динозавър? Да. О, добре. Добре. И какво още има? Друго, а пък люката, да, дето е там, да, е направена от розово и има нарисувано такова някаква маска. А, като личице? Да. А пък влакчето на ужасите, това е най-интересно. А. За цялото черно, с нарисувано момиче, дето е тук, има кръв.